Здравейте хора, днес ще правим пак видео и аз качам да ви го зумна. Той между другото ще много се научи за тъй. Ако не го харесате, добре скача. Ой, задната дигаме. Държи. Хора, сега моя приятел тато и колело, хора, го метнем ей така долу. Ето го, качва се. Вижте го! Уй! Добре, гледаме го! Аз! Нека да го видим. Ето, оттам ще дойде. Опа, вижте кой. Хора. Между другото, не знам как скочих. Счупих си колелото. И ето го. Абонирайте се за канала. Моля! Абонирайте се. Миналото трябващото колело да се научиш е трудно. Ама ние можем. Тъй, че абонирайте се за канала и го харесайте и видео. Всичките видеа ви харесайте. И сега ще дойде той. Малко се бави, защото не може да се качи там. Аз се бавя, защото моето колело е по-голямо. Ей го идва. Зумнахте, да знаеш, ей, много добре скочи. Бързо. За още един скок си можеш. Бързо. Хора, метах колелото. Хатма там. Вергата преди малко ми падна 100 пъти. Хора, ето го. Между другото, той е много добър по каране. Ако искате да знаете кой е по-добър по каране, пишете в коментарите. Кой скача по-добре? Мисля, че за него ще се, защото той наистина по-добре скача от мен. Все пак той кара от повече години време. Хора. А това беше от нас, хора. Абонирайте се за канала от нас. Чао!